страшен звяр. Страшен звяр, страшен звяр. Какво става, момичета и момичета? Добре дошли в ново видео, където в момента се намираме на пристанището в Созопол с ей това момче и ей тия момиченца и там. Буквално сега отиваме на една супер яка яхта, на която ще прикараме следващите няколко часа. В момента супер много неща се развиват. Преди две седмици започнахме с на Крис рождения ден. Отидохме на Слънчака и там прекарахме няколко дена и вижте какво ни се случи. Аз и моите приятели дойдохме на море, защото много ни се печеше, на слънчеце, това и нова. И същото време морето дойде отгоре, да. Виж само за какво става въпрос. Ето тук нали всичко хубаво и кът видите нагоре, майко! Дейте през това време в Hyper Clothing да се вземете от най-яките, лимитирани, Supreme, Бански, Гащи, Тенни. Човек, виж какво само става, бе. Бързо да е, всичко е мокро тук, умирам. Приятели, здравейте, добре дошли в ново видео. Днес сме тук с Вин Дизел. Не сме в Аляска, на Слънчака сме, само искам да погледнете. Искам да погледнете, кто направо стана, облачен брат. Започваме това видео, защото сме на Слънчака за една седмица, после че имаме Созопол, тя ни издържа. Ама е с Hyper Clothing, нали че е топло много? Да. Жох я рапет. Ей, тук ни е къщата в момента и живеем. Ето е Ивана. Не, шампанско не си, и сълзиш. Шампанско и сълзиш. Последайте ме в OnlyFans. Знам, аз съм загубил тренинг вече. Трябва малко и сега аромаза ще му надъх, че той е все пак редовен. Вижте го само колко е редовен. Е, там какви дъждове се изсипват направо. Hyper Clothing, бейби! Момчета и момичета. Аз вече съм руса. Да, тя вече е руса. Много работи се случили, а ще наваксваме. Това искам да ви кажа за всички деца, които не могат да си купат Hyper Clothing, защото съм мъжка и дам серия. Вече официално имаме Hyper Clothing за деца. Ей, ей, гледай, аз ставам за барман. Оп. Цялата колекция, която ви чаква в сайта, още сега. Айде бързо, защото се разпродава, супер лимитиране. Аз съм тук с кеш толк. А с мен като говорите, трябва да става дума за бизнес. Бизнес, бизнес. Бизнес, бизнес. Сега какъв е плана? След това хубаво монтаж ще е хубаво, сега сме на Kiki Beach, обаче еги момиченцата, пекат се едно друго. Сега с Арамаза отиваме на едно място, дето супер много го е страх. Арамашче, къде отиваме? Много ме е страх, не знам. Ще качим на тия парашутисти, дето дърпат с лодка парасейлинг. 3 минути излитаме. Изкарване и на двамата. Да, няма да е много романтично, Арамаза ще са най-ка горе, ще го майтапим. 3, 2, 1. Виж телефоните са ни в джобовете. Е, она лодка е там, трябва да ходим към нея. Нищо не, сега ще направим едно ревю с Лави от Backlashers. Несъмнено добър. Ай, гасна преслова. Ей, копирайт, брат. Не заслужаваш. Ей, го дай голема ютубър. Айде, памперса, оп. Че, ако време ти завещава да гледаш. Ей, го е, моето момче, Коста. Ай, брат. Ай, че, преслова. Бам, ти го вършете, него. Айде! Сега му трябва да типа го фръкне тема. Бе, брат, стига, бе! Брат, аз съм сака... Между другото е ляч. Много е чутко. Аз съм се качвал на това нещо, като бях на 5. Е, момичета, къде са, бе? Обаче най-важното е Hyper Clothing, да, Hyper Clothing, вече е на 100 метра надморска височина. Буквално. Брат, представяш, че този възел сега фръкне, не знам, този парашют. Ева, гледай тази чайка вдолу, брат. Ако паднем на бомба върху нея. Мале! Ш, брадър, не е много нищо, не знам. Обаче Hyper Clothing, най-добрата марка. Hyper Clothing, да, бък.
Гледайте какво става, че? Те туриш на доме малко шано. Гледайте сега един фокус. Съпикай срещу вятъра, бе. Аз тук може да си правя пулъп. Не, бе, идей. Ако се откачим тук, брадър, да висим на един крак, ще е бати контента. Чилинг. Снимай. Чилинг with my bro. Много е високо. Мале, гледай. Мама, успях! Трябваше да им по едно рема кофе малко така. Е, да. Почва ми, пада ми обаче, опа. Бади, бързо. Мале! Успях, брадър. Това е яко, човек. Да, това въртях. Мале, ясно. Стой. Мале, като отръсвам. Давай, павай! Чай, се завъртях. Опа! Не знам, стик на лендинг. Мали му как е на фото да кажа. Как? Всичко съм снимал. Нека да кажа, че не съм стикал. Жив ли сега, брат? Това е газолина. И приятели, така приключва нашето приключение на Кики, Сарамаза, летяхме, фарчахме, ето е цялата група. Всички са доволни, много изгорели, сега отиваме се оправяме, защото после отиваме на вечеря. Не така. И в крайна сметка продължаваме тука. Ето ги момичетата, ето го Рамаза и той влогва и сега отиваме и стърсим яхтата. Трябва да намерим мамба едно. Аз избирам Давина. Давина, малко ни мириш чорапи, тук е 20к на ден сигурно. Тя не е хубава, една е една от всичките и тя трябва да е наша. Чем да я търсим сега. Чете, момичета, правим една малка пауза във видеото преди да продължим, защото съм сигурен, че супер много ви харесва. Буквално сега вече се връщаме, това лято започват клипчетата. Искам да ви кажа нещо супер вълнуващо, което го правим за първи път в историята на Hyper Kong. И това е първата ни официална фен среща и поп-ъп, която ще се състои на 8 и 9 юли в София на Comic Con, така че задължително трябва да дойдете, повядете ми, не искате да го изпустите това нещо. Също така ще има и поп-ъп на Hyper Clothing, всички нови модели ще бъдат там, така че ще можете и да ги пробвате на всичкото отгоре, да се видим, да се снимаме, да се поговорим, да се вземете най-якия бранд в България, така че ви чакам там на 8 и 9 юли София Comic Con, като ще се намираме в Inter Expo Center в София, така че ви чакам там. Вижте какво имам. Това ми е от... Е, сега ще видите малко по-напред в видео. Малко ми напомня на миналия път, където бяхме в Созопол на ония кораб. Там пък какъв купон беше. Капитан Hyper Kong на вашите услуги. Общо заето сега продължаваме, пишем история, така че абонирайте се и оставете на харесване, че... Това ми скъса ръката, човек. Его, Арамаз най-яката шапка. Следващия дроп може да очаква. Ай, добре дошли. Опа, започваме. Кой е тясно, човек? Кърпички, салфетки. Оле, майко мила, ще падна тук. Така, приятели, сега трябва помогна на капитана. Малко ме е страх, хора. Знам е тоя карибски възел, как е на... Е, това как трябва да се махне. Айде! Оле, тръгваме ли? Пута на котвата. Тръгваме ли сега? Да. Специално започваме нашето приключение. Знаете колко неща сме ви приготвили сега през целия път, просто си нямате идея. Аз се прибирам. Тея страх ли те? Бързо, айде, бързо. Сега гледаш тия зад борда. Какво става, бе? Те си окът наказани. Здрасти. Тук не знам, смени всички възможни места, където може да се печеш. Ето го факта, господин факт. А знаете ли, че всички миди на Бурсуша море идват от този е, от е там. Ето го момчето, тук са вече го е налегнал. Може да не го бара. Благодаря на вас, защото си поздравите от Hyper Kong. Ай, хой ти газ. Ето го е Hyper момичето. А от ея, харесва ли ти? Его Рачо капитана. Но Рачо капитана. Да преплува океана с параход. Ето капитан Джак Спарал говори. Момчета и момичета, тея тук фаща поредното стенче. Може кажеш, те харесва ли ти лодката? Да, много е хубаво и оцелихме много хубаво време. Буквално е изключително такова писво времето и това е много яко. Общо взето е там е целия Созопол и просто ви казвам, толкова е приятно това нещо. Едно слънце, само водата се чува. Голям кеф. Ето го господин факт.
Ей, това, приятели, е остров Свети Иван и това е най-големият остров на Българското Черноморие. Дали, бе? Да. Това откъде я го научи? Ужасна история. Ето. Вижте какво видяхме. С електрически сърф. Това изглежда мега якото, обаче. Може да пробвам и аз? Един така ти дава. Приближаваме, е това ще е нашото заливче, къде че скачваме сега и го арама за първи, на самото сафър. Виж, ще му само изгорелия гръб. Само искам да кажа, че тук-що ще... Тук-що те я така са засили. Да, скоча, ама ще постана. Засили са от те и там изправи тук на ръбчето точно. Да. Пускаме котва, капитане. Бегай, бегай, Рамаз. Това е модерна работа, бе. Това е затвор да отиде вече. Ще го питаме дали мога да покарам. Може да пробвам? А? Да пробвам за малко, може ли? А, аз се уча още. А. Малко батерия ми остана. Айде, ела. Наистина ли? Добре, ела. След много говорки успя да... Успяхме. Айде, затвор да скачам. Напишете в коментарите дали ще успее според вас първия път. Според мен ще успеем. Много е добър. Да. Добър е. Хай, опа. Май пада. Добре ли сама? Да, дигай скоростта малко. За първи път. Добре, добре, отлично дори. И в Дубай така ти казаха. За да го дигнеш ти трябва минимум седма. Оли. Ами аз пробвах до шеста, ама много трябва да се кача и тук на носа, защото иначе го цепя надолу. Така е. Да. Ей, какво карах това нещо? Днеска не го очаквах. Аре, пират зад борда. Човек, това нещо е нещо страшно. Той е като джет. Ама супер долу та дърпа, трябва да идиш на носа отпред, за мое следиш, иначе падаш. Хайперклодинга държи ли, а? Щом не се е цепна още. Що излита над водата? Разбра ли колко струва това? 8000 евро. Айде скачаме! Айде, ти си сега. Едно, две, на салто искам. Айде, бе, това докато скочи. Опа! Искам за първи път, никога не съм правил. Предно или задно, те я? Предно! Охе! Как се избабани? Добре ли си? Следващото нещо, дами и господа, се задава в момента към нас. Едно джетче. Кво не очаква Рамашче? Първи път живота ми ще карам джет, пичуе. Дали бе? Ще ми дадеш и аз. Разбира се, ето. Пазир така. Няма падаме. Засичай! Издръгваме! Как за това ще миска столя? Гледай, той едва му завива. Той е голфа по-хубари по вода. Сменяме позициите, сега ще молим. Ей, тоя джет се наводнива, брат. Ей, тоя да не мога трепи сега. Ай, готин! Ай, за първи път ще карам джет! Пали се! То толкова запали! Те на... Останай, брадър! А, запали! Мали! Ей, той е толкова колесно се кара! Банко джет! Хайпер Клодинг! Първият линк в описанието! Аз си помня колко е часа, брат! Готово. Сега трябва да направим трансфер с момиченце. Айде. Телефон. Айде. Има големи штуки, ще ва изядат. Миша. Чай да махнем това. Мале, ти това за първи път карах дед. Айде. Чао от мен. Айде, Арамас, ние ще плуваме за дворда. Банко, придръж телефона. Ей го, блогър. За кадри ще отдава, само телефона да ни са такова. Давник. И на тях им даваха повече време да карат, майна. Хубава работа. Аз? Сега не съм бусна с поня скали на брега, че. О, брадър, ах, той трябва да се плува с нарка. Не, не знам. Аз какво правя? А, бър. Виж ги. Сега ги видим тия момичета, че... Мале! Голям кеф, човек. Това Рамазан, не знам дали оживя. Ей, ми свърши въздуха 30 пъти. Жив ли си, бе? Мятай го на къс пас, само да не стане гав. Тя, какво направиха там, бе? Жив е той, жив е. Това вика телефона ще оживее, аз викам, не знам дали той ще оживее.
Газ, газ! О, ле майко, пива! Няма такъв кеф, човек, ти от ли си? Какво стана, бе? Аз карам за първи път. Наистина? Да. Яко. Сега е супер приятно времето. В момента сме на е това заливче. Ето ги Ванко и Тошко. Това да е Жаки. Вижте каква снимка си направи. Да, супер яка снимка имаме. Да, а преди това, нали, вижте какво сте. Това е на Рамаза. Това е на Жаклин. Опа. Рамаза лепише палачинки във водата. Хайпер клодинг шортите, разбира се, в първия линк в описанието. Ето е яхтичката. Ето тук отдолу са холчетата, директно се влиза. Това се отваря като люк и ако не внимаваш, директно слизаш на спахата да спиш. То валеше, то переше, градушки първия ден, какво ли не чуе. Да. Обаче много яко сега чеме тук да паркираме. Вижте колко много лодки има само тук. Най-якото е, че сега приключението продължава в Екзе, защото чеме на Grande Opening. И така, момчета и момичета, намираме се в новия ни дом. Ама тук му снимай както хора. Така, това е следващия дом за няколко дена. Едно мезонече си намерихме в Созопол, но сега програмата продължава, защото има супер много неща още в този клип. Сега отиваме на едно мега яко Екзе Opening Party, защото днеска отваря сезона и просто приключенията започват на макс. Ще има яхти, ще има джетове, ще има партита, марцита. Ето вижте ги всички колко са плажно облякани. Положението е лудница от всякъде. Те я се догримирва. Аз набързо искам да ви напомня с абонирайте, защото сме на път към 200к и това лято задължително вече трябва да ги минем, също така може да стати на напред. Intenciones conmigo pa ti razones, yeah. Es que las tienes tan claras como ese citro, como enterita, como balú. Las malas intenciones conmigo pa ti razones, yeah. Es que las tienes tan claras como ese citro, como enterita, como balú. Ella de noche siempre brilla y siempre acaba de rodillas. Siempre así más siendo sentadillas. Es una lámpara. Тема с това 360 е 100 джет. Закарват първо тия момичета, деча развяват едни знамена. След което аз качвам при него и снимам се тази 360, където супер много се разтяга. Около елния лодки ще станат брутални кадри, като след това отиваме на Екзе, където продължаваме. I made that shit today. Ha ha, I ain't fucking with the face. I would love to hug my brother, but he laying in the grave. Чете, момичета, свърши купона, беше пълна лудница, обаче сега Алекс с най-якия хайпер може да дойде тука. Кой е линк описан? Камарото е тука и сега ще направим едно камаро кръгче, бейби. Той ли сте 5 литра? Майко! 5 литра магия! И най-доброто рема кафе, разбира се. Сега, бе, човек, няма... Хубавеца, хубавеца, няма какво да говоря. Точно ли е тука? Ей, аз да се кача на екрана, гледай какво става тук. Айде, че пърчат пари отзаме. Трябва да затягам 5 кола нагоре-долу. Вижте какво става само червения карбон тук. Хайпер клодинг, бейби. Екипа за каране е това. Да, формата. И добре дошли на Top Gear Night Ride с Хайпера и Супер Сако. Оле, оле, оле. Чакай. Колко магаренца има? Ай там отдолу. Песен. Песен? Песен назадно. Оле, оле. Положението е, не знам какво става. Оле, оле, оле. Оле, оле, оле. Моза, е, ще тук дойде нещо. Хайпер клодинг, първи линк в описанието. Бебе, гледайте какво става тук. Оп, оп, оп. Песен коня, тигат още 50. Мале, това след Екзе много добре идва това камаро, човек. Бе, надясно. Цак.
GTR човек, ай молец. Чай да успея да отворя. А за това, момче, искам се абонирате в първия линк в описанието, защото YouTube играта гърми на макс. Газ, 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 газ. Не знам, че ми да пристанеш към цялата газ. Готов ли си? Айде, гуми да въртиш. Айде, давай, шофьорка, искам да го стигнеш. О, накъл се. Как беше, бе? Хай парколоди. Много добре, брато. Той е много безопасен шофьор. Всичко се внимава, разбира се. Да, ще изглежда само телефон. Само до 50, брат. Той е... Между другото, ей, там има същото Камаро, брат. Едно към едно, ама черно. Жакера 5. Най-добрия кот. Yes. Чете, момичета, не ни стигна екшен от вчера, не ни стигна екшен за нищо. Затова сега отиваме тримата. Аз, той и той. Скайпера. Всички за скайпер гащите задължително, разбира се. Първият линк в описанието. Сега отиваме на ей това нещо, където лягаме тримата по корем. Проблема е, че сега има супер много вълни, както виждате, и шанса някой да излети е мега голям. И ще надърпат с джет, който е 250 коня и 300, ще направи 300, 300, 300 даже. Значи спятайте за какво става просто. Отиваме на екшена. Морахме два пъти по-екстремното, брат. Да, е това където лягаме. Готови ли сме, бой? Брато, малко да се решам. Хайпер ама иска да се ходи. Big racks, new bag, new swag. We ain't cutting no slack. Why they mad? Don't do that. See them coming, no massive. На този кадър искам внимателно да видите как трима ютубъри задържат за живота си. Нашия раздава газ на Джесика за последно. Ей го, Рамазан почина от тук. Най-големият ти предмишници, беби. Как ще скъса дръжката на GoPro това, брат? Ай, фащай си го, моля се. Аз нямам сила го държа. Харесват ли ето абонирате се за канала, ако не сте се абонирали? Продължаваме. Цепнал съм с типата, бе. Не знам. Виж си, пиче. Чупих си главата на Сузопо. Глей. Сега, падна ми нокета, брадър, глей. Той падна нокета, той е... Глей го, брат. Мали, аз нямам сила да скача на джета, човек, без майтап. Карабия, глей. Падна ми нокета. Брат, как така, бе? Никаква идея, брат. Десни. Не мога. Глейте ми нокета, брадър. Да, ряци, глей ми нокета. На крак се излетяхме всичките. Аз държа тази камера с тази ръка, се държа това. Аз искам взели съд, искам, защото дали той падне, викаме сега ще спре. И той даде газ нарочно още. Тя дай така вълна като плесне и излетиш на 20 км. Аз излизам от брата и гледам дивана фарчива във тази камера. За страховка ще трябва ни платят ни 20 км. Всеки се абонирай да бе еднага. Важното е, че на хайпера гащите минаха и този тест. Ти щом това те сминат, няма кой друг да ни минат. И така, приятели, след не знам колко много време контент, кво ли не ставаш, човек? Значи това му се разби главата, това му падна ноктя. Двата ноктя. Мен тук е някакъв капиляр на окото. Бяхме на яхта, карахме джетове, а Рамаза се потроши. Не, това не става, май. Не ставаше. С парашута, ето и най-яките шапки. Hyper Clothing, baby. Разбира се, от първия линк в описанието може да си ги вземете още сега, защото супер лимитирани. Не забравяйте, че имаме и детска колекция. Тук имаме един Escape the Matrix, baby, защото ние не сме в матрицата, разбирате ли? Няма как да живеем този лайфстайл. И излитаме към 200 000 абоната. Не забравяйте, че може и баски да си вземете без майтапите. Виждаме се следващата седмица в следващия клип. Айде! Айде!